Открихме ги! Открихме ги! Брауле! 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 Ставам пет, ама се успахме. Отиваме за морските вълци. За съжаление, сутринта имахме най-голямия шанс да го хванем, а Саше вървиме по мъките. Ма не знам да сме при мамката ли. Тук сутринта не трябваше ли със свърлянето? Нима ли как закачвам оклона? Батко, до сега трябваше да има пет удара. Момчета, днес ще е тегъв ден. Десето метане, пети воблер. Резултат 0. Казах ти, че знам перфектната примамка за кефали. Първото метане, Румен кефала. Нема какво. Мале, е то добър. Чарт. Чартър бист. Ме, тук му викам, почитаха фрисите. Дабъл, е, се щупи тази. На воблери ли, бе? На какво фана? На юзури. Това откъде го взе? Е, как откъде? От служебката. Я да да видя. На воблера на Хърти Райс, не знам, ма е добър. Казах ви аз, че тук е пътя истината и то е троф. Я гледай каква дебела бабалюш. Ей, че не стоят мирни, бе. За сега сме капо. Хайде, като не броим кефалите, но тях няма какво да ги броим. И се приближаваме към едно много перспективно място. Огромен вир на реката, в който искрено се надявам да стане екшена. Най-лошото е, че се успахме. Заради един пужек, дето фърляли лава от трова, се успахме и спуснахме килограмовите лавраци. Да се надяваме, че утре ще има ставане преди първата аларма. Защото прогнозата е идеална за локари, а ние само на това ловим. Карай към Пелопонес. Е, тук на този водопад, Саша, гръмнеме някоя риба. Я наведи да ти покажа. Раз, два, три. Здравей, кажете капо. Капо. Чакай, имаме по един клен. Това не се брои. След бруталното капо ще пробваме леферите обедно тук на морето. След това отиваме някъде друга да тестваме. Може би ще се пробваме да хванем фрисите. Помните видео от миналия път? Аз си мисля, че ловите такива бейби карагьози. Леле, леле, леле. Се надяваме, че тази година са закъснели. Миналата година ги ловихме май, сега вече стана август. Понякога, даже доста често, в най-голямата жега, която никой друг не лови, излизат лефери в жегите на повърхностни примамки. Обаче си е страшен кеф, дори да не хванете нищо, тук в морето си е страшен кеф. Е, тука между рифовете. Може някоя си негритка, все нещо може да удари. Сега се хвана за тия папури. Добре, че са здрави. Лошото е, че за съжаление реката е много мътна. Изненада ни с този цвят на водата и много кофти. Сега ще се опитаме тук да хванем някоя рибка и да видим дали има. Първи каст. Не, много е мътна. Направо е кал. Тук е голем гредорец. Много е мътно. Браво, бе, как ти? Как удари? По белия момче. Спадането ли е? Спадането. Батко, шо не го фана, бе? Я да видя какво си взел служебно. Болни 9-5, сега имам същото. Сега го слагам и аз. Къв лефер, бе, брат. Къв лефер, бе, брат. Стига пък ти. Мале! Мале! Браво, момче, това даже го видях и го има и на камера. Браво, бе, на болнито, бе! Мале! Дай. Внимава с хубав е. Е, така се кепчосва, браво, бе! Майко, то е най-добрия, брат! На болнито. Леле, браво, бе, тигър. Е, това Ники поне вика, че няма да фанеме на това. Нали? Ага. Вика, няма да фанеме. Болнито, батко. Браво. Бялото ги дразни, ама бая. Румен ковна мега лаврак, който е скъсал на някой. Вижте. На мен? Къде му е? Къде на теб, бе? Ти с единични куки ли го виж? Гледай как го е ковнал, бе, човек. Гледай каква кук. Гледай какъв монофил е скъсал. Бая се е фанал и е скъсал капана ли, бе? Раз навън няма откачен. Гледайте как го ударя. Това са тия капани, които ги залагат по дърветата и ловят е тия риби. Вижте, влакното е може би 0,40. Мисля си, че е 0,40-0,50. Хванахме турук макто, но не е морския вълк, за който сме дошли. Пак е доста голям, ама не е баш какво трябва, а момче? Трябва дабъл на тоя. Е, са, чакай. Морски вълк, за който сме дошли, трябва да мине 90 или 85 поне сантиметра. От тук му фана тоя на болнито един голем лавраг. Екстра. Това белото да има повече от него. Тук ще... Оу, то е огромен, брат. То е пак огромен. Ти ги смаза на това, бе. Това е другото.
А, това е другото болни. Айде, ле. Майко, това изплиска легена, бе, брат. Мале, брат. Румен направо ги разцепи. Как е въдичката с лавраците, бе? Идеално. Нищо не казваш. Дай да ти видиме тайната примамка. Един размер са към 3 литра. Цвета е подарък от спонсора Ники. То ти е екстра подарък. Да. Ето що не метаме от тази страна, разбрали? Защото от тази страна са кефали. Не, бе, само видех, братле, как се изстреля. Аре, кефалос. Много хубави шляпа и много хубаво натисна. Да, бе, като лаврак взема, ама не беше лаврак. Излизаме от реката и ще пробваме гируси и кокалис. Кокалиси не е ясно, а гируси гаранция ще пробваме, така че останете, може да направим и white rock fishing, освен кокалиси. Но не е ясно, сега ще видим на къде ще ни духне вятър. Аре, едно цацики и да ходиме. Ти да ни риболова, момчета, да, порция ще сме долу. Ай на здраве. От София до Варна. Майко, това починава ги дъни яко, бе. Аре, че закъснех. Яре, вади с тия си мята. Това са рибите, дето яде, бе. Я гледай какво става. Пак ли те ударя? Взима и фишове, бе. Пак ме удари, ма може и дъното, бе. Кокал, кокал. Първия кокал. Дано не се откачи. Дано не се откачи, защото на малко проценти. А ви има рибата е хубава. Шом на тежа. Ами е сърцето на въдицата на Вали Хънтера. О, его, идва. Зена, на удара, зе. На пропадане, посилна 50-60 метра, а не. Закачил се странично, затова така дърп. Его е, да. Закачил се. Две леферчета. Две. За първи път хващам две риби на джип. Фанах две наведнъж, пичове. Маятика, маятико. Две маятики. За втори път ми се случва през живота да хвана две риби наведнъж. Първия път беше на Сейшелите. Два групера, сега две е такива малки GT. Пишете долу в коментарите, знаете ли каква точно е тази риба, защото аз не знам. Обаче е страшен кеф. Направих се в тето на Wally Hunter. Въдицата, вижте, е от две части, обаче втората част е много по-къса от първата, което допринася много за чувствителността. Нямаше как да пренеса такава въдица и от една част щеше да е страхот. Джикчето е волфрамово на Savage Gear, за тези, които се интересуват. 15 грама и е много мъничко. Ударен старт за деня, така за разсъмване и продължаваме сега по мъките да търсим трофейните риби. Правим ти показно, то е волфрамов. Ставатич. Фю, и директно бочва. Е така. Ма не бавиш изобщо. Не го ставаш до дъме. А забавиш и няма никой. Е дребен кокал. Как удари човека, ма верно са по-навътре. По-навътре и бият спадането. Ма и аз това с чудо викам. Рано сутринта викам за 5 метра. Дали се откачи, бе? О, кокали. Избега. Его е, бейби кокъл, емо е устата, защото съм много отворен и го изтърбуших устата. По него видяхме, че е кокал. Това е нещо добро. То е як. Абе, това не се дава. Не бе, нещо хубаво е, виж другите ги вади, браво. Лица ли е? Я, за това ли се дърпа? Как ми хубава, брат, не ще кажеш, че... Я, дай да видя. Ето я рибката, която успя да сгъне въдицата. Аз сега ги почвам. Ай, кой бе за лавраките, момчета? Майде ти лавраките, бе. Кукала е истината, майка. Фана ли ме галото, бе? Браво, бе. Его лавракито, бе. Его лавракито. Така ще е му друг. Оу, това го имам на камера. Отпуска и ти ли фана, бе? Пусни моя, бе. Ти... Ей, откачи се. Откачи се, ама му фанах удара. Хем му пуснах аванс. Може би му предобрих аванс. Има ли джучки? Не има джучки. Ти валиш ли го, бе? О, кокали. Ма трябва да им се пропадне додолу, иначе не става. Паси капот. Ти си фанал GT, бе. Тие дърпат много. Е, такива ми удариха две. Ма те тия дърпат по-яко, бе. Да, знам. Леко се чупиш на човек въдицата, сто кол. Ако не беше ти, нямаше да фаря. Ако не беше ти, сега ще му се подиграва, епа. Качат, защото ги гони нещо голямо. Кепа ли бе? Чакай, че ние докато приказваме ти, удари. Дай. О, това взима аванс, а. Голям кокал. Не бе, лигави се тоя, бе, некво джете. Не, ма, то се е закачил зверски. О, това са от тия джититата. Те нямат откачане, батко. Виж как клопка. Какво викаш, пае жината ти спре въдицата? Прави въдицата, викам, но клон ли, какво е само грам? Его джурно. Ама ти знаеш какво, насекъде са? Насекъде са и се такива. Жълти, червени, черни, кръстоносци. Мани големия паяк, бе, аре. Дай, е сега.
сега хващаме най-големия паяк на паяците, уния, които ви ги показах в предишното видео. Дърпай, дърпай, браво бе, машина! Най-големия паяк изваж! Къде го видя това, бе, брат? Това е специален подарък. Намерихме Спайдермен. Айде да отиваме да търсим фриз. Фал старт към мястото, тък му тръгнах да ги изпреваря. Тия обаче ме нападна кангал и се върнаха в колата. Не можах да метна първи. Чиче е превери тия помяри, че ще ни изядат. Над канала е тук, ако фана риба ще е чудо. Това ще е типично в мой стил, ако тук извада риба. Пускам го да тече и ги пробвам. 2-3 твича. Няма. Прекалено хубаво е да изтичаме тук би трябвало, защото буквално е тук от нас е пълна тъмница. Ако по някакъв начин успеят рибите от реката да влизат тук, би трябвало да седат тук. Ма какви са тия риби? Я кефали ява, братци. Аре, Цецо, що фана първата? То каза, че тук са го атакували някакви кучета. Като кангал, къде ме подгони ме. Не, тук има попови лъжички. Устието на пресъхналата река трябва да стигнем точно до мястото, което сега беше заробено. И сега ще се опитаме по устието на реката да стигнем до спот. Ако се случи поне една десета от това, което се случи преди години, тук ще бъде ненормална работа. Тискайте палци, рибите да са тук и да са закъснели, въпреки че не е май месец и не идват да си хвърлят сега хайвера, може да се получи страшен кеф. Тук има ли лавратчета? Та рекичка. Има два кангала. Избега. Давай нататък. Нали кой ти първи? Кой е минина, нали си мъж? Глад, майка. Глад. Трябва да се движиме на гусница. Един като изостане от стадото и нали знаете какво става? Бива изяден. А така, ти позна Цецо напред ли, бе? Това е най-големия курморан, ще оплаши кангали. Его, то тръгна да ме изпреварва. Закачи фриса ли, бе? Ели фрискали има враг, беше е такова, да е тук само се обърнай. И поне 5-6 метра брутални са. Брутални, значи те фриз. Оп, кефал. Не е фрисата, която очакваме, но кефал. Ето го кефалчето. Не е фриса, но да се надяваме, че ги има и тях. Метам на бързо, бързо високо ниско. Е, сега ще виж как ще си фане румбак се е там. Бат. Ето я, ето я. Майка, течението, майка. О, голямо. Ето го лаврак. Е, сега ще метна е тука. Това подмол и ще гръмна някой трофей. Някой пастървов лаврак. Тук сме за пастървови лавраци хора. Е, тука за те два дървце, ако няма лаврак. Нема лавраки, лавраки. Ето го първия лаврак. Първия пастървов лаврак. Ето го хора. Малко пастърво лавраче на фиш. Е, ще ми се закачи фиш. Викаш, няма ли го силното течение, няма да има фриз. Е, там се реха, е за те онова, бе. Сега ще ви пусна видео от тук да видите това място, какво се случваше. Леле, леле, леле. Готова, готова е. Кепня. Това е най-тъпелата. Преди 2 години, за сега, за съжаление, всичко е различно. Първото хвърляне, не знам дали е лаврак или пастърва. Се опитам да го изкарам от теченията. Не бе, Румене, стой си там бе, брат, екстра ти е местото. Бегай, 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 добре си си там. Не е на силиконче, на едно воблерче, дето бех сигурен, че ще фана риба с него. Ма се държи в течението като пастърва бе, човек. Ау, пастървово лавраче. Пастърво лавраче излезна. Супер е, супер е, как взе в това течение, човек е бати кеф. Направо е в ето воблер, се кълнях, че ще фана риба с него. И първото слагане е удар. Много яко воблерче, много яко воблерче. Здрасти. Здрасти, за воблера ли идваш? За воблерче. Нема ти го дам, след третия лаврак мога получи. За воблерче са вас. Страхотен кеф правят тия лаврачета, защото удрят в пастървово течение. Както си говорихме с Стефан на подкаста, не че не ми повярва, просто каза, че много малко знаем за лавраците. Искам само да обърнете внимание какво е течението. И пастърва би се затруднила да седи тука, а го хванах в най-бързото течение. Продължаваме, дано да има още и да не е бил случайен. Как ме ковна това течение? Оп, пак ударя. Да, то е това държи повече. Този байт с флата държи повече, ама това ги фата повече. То е за те тоя камък 100% и мало риба. Е тука, къде ти си откачва? Виеш ли бе? Е тука, чай да бегам надолу да видя има ли, че тука ги излових. След няколко часа мятане на пече 35 градуса жега и ние чакаме до час, би трябвало да се активизират фрисите, ако изобщо ги има в тоя вир, ние сме длъжни да изчакаме. Аз до тогава ще постоя ей тука, тоя бамбук, в тоя храст пах и преди 2 години, докато чаках пак фрисите да се разкълват. Много странно, че се активизират между 2 и 4. Преди това изобщо няма. Или дори да са тук, не кълват. Не знам, що в жегата ги е активизира, но сега ще видим дали е такъв е случай или вече са си влезли в море. Още не са дошли фрисите. Я дай да го видим. На какво те зебе? На фиш.
Е, такива сутринта трябва да дойме, наловиме хиляди, а? Си направиме кеф. Айде пак към фрисите, за рода успееме да хванеме. Ама надали. Право ме спря, човек, направо ме спря. Такъв удар ми взе, че ми взе въдиц. Удари ми на разперския воблер на Харти Райс, почваме и. И все едно беше дънер, па не знам. Моя и закачка да е било. Много ме удари, бе, брат. Не знам какво беше това, човек, обаче беше все едно дуб, буц. Фриса, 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 народа е хвана, фриса. Открихме ги, открихме ги. Yes, бе. Yes, бе. Yes, бе. Yes, бе. Yes, бе. Фриса на Харти Райс. Значи не е било клон. Открихме ги, хора. Открихме ги. Фрисите са тук. Yes, бе. Фриса, фриса, фриса. Ейове. Най-яките риби, най-борбените. Първоначално така ме изтреще, че направо си забравих приказката, се едно ударих клон. А имайте предвид, че това са най-малки ца. Очакваме големите буци да се активизират най-голямата жега. Кеф бе! Рибата е много борбена, хора. Ловя с штукарката Black Force, с който лових и лавраците, и фрисите, и разперите, и штуките. Уникална пръчка, която задържа дори и тези риби, които много лесно им се къса устата, но това е бебе фриса. Представете си какви са големите. Това са, може би, най-големите дунавски карагьози. Изглеждат по този начин като този звяр, а големите още не съм ги хванал. Важното е, че имаме успех. Ай! Я да те видя каква фриса фанати, бе. Бебе фрис. Ето една бебе фрис. Ей, значи са тука, просто трябва да измислиме на какво ги провокирам. Човек, това дет ме удари, беше страшно дърво. Направо ми спре тока силно от тия фриси по 3 кила. Ударите, бе! Не видя ли? Бе, видя ли, бе. Цене, наведи се, бе, че не мога метна. Искам фана един във врага, бе. Човек, два пъти гръмна зад мен. И днеска ли, бе, и днеска ли, бе. И днеска ли, бе, и днеска ли, бе. Защо така, бе? Човек гръмна два пъти зад мене и двата пъти не взе при мамката, разбираш ли? Воблера му подгони лефера, бе, човек. Огромен лефер. Майко, ти видя ли го? Да, бе. Аз човек ме скракали. Аз го видях отгоре, само е такъв, само се обръщам. Мале, пъти лефера, бе, човек. Да, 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 да. Аз го видях с очите си. 100% лефер с... Лефер, лефер. При падането, гледай, брат, гледай на какъв воблер на 140-ка ни удари кефал. Ама е най-големия кефал. Охо. Браво, бе! Майко, как се базикахме с 210 мм Savage Gear и удари лефер. Майко! Това е по-голям. Нямам никакъв контрол. Майко! Майко, това не... Това беше нечовешко. Готов ти е кепа, бе. Чай, че толкова щупи кеп. Майко! Как лавраг, бе? Лавраг на 210 мм ли, бе? Майки, изрода. Давай го това да грема вече в мат. Леле! Грема вече в мат. Леле! Това хубав е, то огромен. Майко, Турукмакто, това е морския вълк, за който сме дошли. Това е морския вълк, за който сме дошли. Е, това голеш преди малко. Леле, гледай къде е лапнал, брат, ти си му изкарал хрилото. Мисията завършена. Леле, то на базик с едно 7 въдица. Така съм. Браво, изрод. Ето кой ще черпи дюнери. Не, истина, хора, ние мятаме повърхностни. То сложи най-голямата примамка от моята кутия и хвана този звяр. Мисията е изпълнена. Хванахме морския вълк. Този път късмет извади Цецо. Миналия път бях аз, миналата година. Този път Цецо извади огромния морски вълк. Вижте, главата му е 25 санта на това чудовище. Ненормална работа, но направо си е съдрал хрилото. Покажи на каква примамка удари този звяр. Ето вижте на какъв Savage Gear изпраска. 210. Той ми стои в кутията, е така, даже никога не съм го ползвал. Кажи с каква акция го мяташ, Цецо? С Full Range 1.7 където. С 1.7 въдица. Тък му си мислех, че ще му се щупи въдицата, е са. Нашия зече хвана трофила враг. Не е нормална работа. Страшна буца, хора. Страшна буца. Риджито на риджито, на малкото ридж. Бързо кепа, кепа. Лавраг на малкото ридж. Турук макто. Хубав е човека на 7 см вобле. Хубав е, хубав е, хубав е. Мале е на риджито, брат. Тък му викам, закачих клона.
Бебенце! На едната кука, на едната кука. Румка, долу се държи кепа, бе, брат. Топни кепа, топни кепа. Топни го. А така. Се откачи в кепа. Бебенце! Воблери днеска спуска положение. На риджито, браво, бе! Аз ще черпа дюнери. Убихме ги. И калмари, и калмари. Калмари, не има калмари, 5 кг да фер. Фанах, фанах. Гледа метът, то виж, че му се изкривиха и куките. Тесна повърхност. Аз това воблер бях ловил хора пастърви. В градския канал, 7 см воблер, риджи потъващо. А тук не метаме воблери, защото има клони и взвънеш, хоп. Ударих клона и викам, ще трябва късам. И клона се раздвижи. Така най-обичам, като се раздвижи клона. Страшен кев. Ето я биячката, вижте за какво става въпрос. Изкриви куките, а са толкова левтен. Ей, там дет се беше фан отстрани, ги отвори. Точно на косъм влезе в кепа и отвори и двете куки на риджито. Страшен кев, не вярах, че тоя воблер ще ми хване такъв лаврак. А сега ще ви покажа за какъв лаврак става въпрос. Оха. Ето за какво лаврак и става на въпроса. Бебенце. Ето за какъв лаврак. Супер. Може би е 60 см риба. Много яка риба. Не, да шеп. А, не, бе. Какво си ударил? Той е злани, той е тежка партия. На какво ти удари, бе? Воблер, че тук да ми подгони лефера. На рапалата ли? Лаврак. Лаврак. Така се дръпна, не. На рапалата ли? Не, лаврак. На рапалата ли? Лаврак. Голям лаврак е пак. Дай кепа, бе. Зад него е. Лут. Снимаш ли, бе? О, здрави се, здрави се. О, зашил се е мъжката. Другия път, знаеш, какво ще ви кепо. Те са само за троллинг. Уха! Браво, бе, бебе, бебе. Бебенце, бебенце. Бебенце, бебе. Хой за Сафриди, хой за Сафриди. Кажи честно, че на дъни. Тази примамка ни изненада. Shadow Rapa, 9 см, slow rising, бавно изплуващ. Първо, че дигна лефер 7-8 кила, тук до водката и изтръпнахме. И второто, че хвана и лаврак, който беше доста приличен. Цецо не ми чупи въйцата. Интересна е тая примамка. Аз съм си взел такава за щука и мисля, че ще е доста успешна и за щука, но както видяхме, лови и лавраци, а предизвика и огромен лефер. Ако бяхме фанали лефера, щеше да е уникално. Леко гърбава, може би им прилича на платеринка с синьо-зелено око. Много готин дизайн от рапала. Със сигурност ще тестваме и за щука. Вижте как и лопатката е леко вдлъбната. Много интересна форма. Леко вдлъбната е изострена. Ще пробваме тези Shadow Rapi и за други риби определено. Арумбакис. Един път и да... Ама ти от мен ли е зе? Не. Тя не е ли твоя, бе? Не, моя е, Абе, гледай то, аз си мисля, да, понеже викам, абе, не взех ли същата на анбоксинга, то обърнал пак в моята кутия и е извадил някой бяч. За всички примамки, дрехи, очила, въдици, които се сетя, ще оставя линкове долу в описанието и в коментарите. А сега последни опити. Не знам дали вечерта ще ходиме след гирусите да хванеме някое груперче или нещо друго. Може и да пробваме леферите потъмно, но не е сигурно след като се наедем, ще решим, така че останете до края, може да има изненада. За съжаление с фрисите не се получи, искрено се надявах да може да хванеме яко фриси, хванах една, а имах брутални удари, след едно закачвам пъни дървета, но не се закачиха. Дебутът, може би преди да си тръгнем ще пробваме пак, така че абонирайте се и останете с канала Twitch Fishing, най-голямото рибарско семейство в YouTube. Ето ги, тези черни точки, които виждате, са гигантски паяци. Ненормално големи и са точно между портокаловите дървета. Представете си, ако минете оттам, какво ще ви се случи? Той Цецо явно за това миналия път се е бил подул тук, като е брал портокалчета. Ле, и между всичките редове, може би видяхме стотици такива гигантски паяци. В момента, само за да си представите колко са големи, ги снимам от може би 15-20 метра с зум. Представете си за какви животни става въпрос. Какво е това животно, което плува там? Так, чакай, забави. Това е риба, май. Не знам, брат, нещо огромно. Не е костенурка, братле. Или е костенурка. Риба огромна. Огромна риба. Кепни. Чакай, ще оплаши. Стой. Оплаши го. Стой. Нещо е ранена тая риба. Хора, видяхме огромна риба, обаче беше нещо наранена.
адски огромна риба. Дори не можахме да видим какво е, не беше лаврак с някакви остри перки, беше, но беше гигантско нещо от сорта на 5-10 кила риба. Сега ще се опитаме да хванем още трофейни лавраци, но това чудовище беше интересно да го видим какво е. Сега се оглеждаме за него, не можахме да го кепнем, за да го видим. Все пак се потопи, после пак изплува, но се стресна, явно държи надолу, но нещо мехура не му е добре и от време на време изплува. Ето го, ето го зад нас. Кай не разбрахме какво беше това чудовище, обаче беше около 10 кг с заострена перка. Дайте предположение долу в коментарите каква беше тая риба според вас и това, което видяхте на камерата. Остра перка и доста голямо масивно тяло. Не беше амур, много бавно беше това за амур. Нещо тегаво беше, но явно, че не е болно, защото не изплува пак. Ето търсим я, ама я няма. Ето това е най-якия вид риболов, докато се движи лодката и да мятка, обикаляте супер много места и проверявате по всички дупки има ли риби, няма ли риби. Да, много добре мяска, трябва да го взимат. Трябва да е това спокойно, трябва да го взимат този. Перфектно, точно потеринка, брат, кръгъл. Всичко му е ток, сега ще се пробваме да заснемеме удара как го взима, дано да успеем. Костенурките. Много съжалявам, оп, тая една тръгна да си ходи. Старейшината избега. Първа, втора, трета, а ние се отдалечаваме от тях и те бягат. Жалко, че не можахме да видим какво беше тая риба сутринта. Виж, пет костенурки си седат перфектно там. Браво! Това го фанах. Пуснах, бе, пуснах, има го. Има го. Малко ме взриви зверски. Браво, бе. Имаше удар. Добър, бе, добър, бе. Удари, бе. Не сме капо. Браво! Това е най-малкия, дец не хваща да има е добър. Мисията е изпълнена, имаме и сутрешно калвацио. Косим беше. На това не мане, си е супер лавратче, я гледай. Аз се пробвах с воблера, докато Цецо въртеше лоукъра отгоре. Удари на самито. Его е, голямо устия лаврак. Обаче гредоред. Много як взрив, поне взрива го имам, уникален взрив беше. Изкара ми я къва, брат, кара ми я къва. Той се е тройно. Че то е опасен. Снимам, снимам, фанако. Бе, не е хубав, ама нещо странично се закосили, какво ли? Бие се. Ама що се бие така отгоре? Как се закачува? Да. Нали? Това как се не хака, батко, с двете кути. Това как е взел болнито човек, направо той затова се мятат както откачат. Чакай да не се закачат странично, дай за да мога го снимаме така. Гледай как го за... Болнил. Направо го застопорих, явен штрак. Той е уставно като... Гледай, как съм му го запречил, бе, брат. Хора, няма такова закачване, вижте. Как при забавянето, точно на паузата, буф, взриви и вижте. За какво става на въпрос? Едната тройка от едната страна, другата тройка от другата страна. Колега във Фейсбук се усъмни, че съм закачил рибата по този начин. Просто си помисля, че съм направил реклама на дадената примамка и съм я закачил аз. И предложи 1 милион лева на този, който хване риба по този начин с така закачени тройки. След което, като му качих на обработения клип, колегата нито даде 1 милион лева, нито се извини. И за съжаление не станах милионер за един ден от един лаврак. Оказва се, че тая въдица перфектно води и лоукъри. Много съм доволен от нея за щуки, вече съм доволен от нея и за лавраци. Перфектното универсално оръжие. Хем не е прекалено твърда, хем не е прекалено мека, успява да води и повърхностните примамки доста добре. Тък му си казах, че нямам енергия да ловя и се случи най-якото. Гърмеж зад мене. Тък му да се откажа и след мене гръм и след забавянето направо го взе. Отнесе пувката. Ей го на. Айде, гасиме и продължаваме. Както ви казах, няма по-голям кеф от повърхностните примамки. С тия примамки направо е нещо ненормално. Няма такъв кеф. Да го видите как взривява водата, за съжаление, пак не успяхме да направим близък кадър на това как бият тези примамки. Така от зум да видите как направо взривява, как я смукна. Страшен кеф. Научете се да ги водите и ако нямате такива, със сигурност си вземете, защото адреналина от тях е огромен. Ще оставя линк в описанието. И за въдицата, и за този тип примамки, а целият клип за лоукърите и какви лоукъри ползваме, може да видите в другия канал Twitch Fishing Shop. Ай! Набрат в течението и усетих калване. Оу, удар! Да, бе!
Бебе, нещо голямо на някаква... На някаква клатушка, братле. На клатушка? Я гледай, даже ме тръг... Даже тръгнаваме влач. Сил някакъв кефал голям. Не знам. Гледай, даже мърда лодка. Да, да. Голям кефал. Ма се е купнал, яко и гледай. Не е силикон, бе, човек. Някаква клатушка, сега ще видя. На... Сега ще видя каква е. Как ме взе? Той е, много са диви тия кефали тук. Да, бе, пастърова клатушка, някаква на това. От Fuelstar съм е взел, сега ще видя каква е. Некъв резонатор. Брат. Чакай бе, стой бе, стой да си метна още два пъти там бе. Не бе, не бе, не бе, остави бе, остави бе, остави да метна два пъти бе. Не бе, прецака ми го бе, трябва ми там в това са. Те са ме. Аре бе, да, метна още един път бе. Ми на тия къде ми изяваха силикона. Затова им сложих метал, да си чупат зъбите в метала, ама. Те метала не го искат, взе го то, то склян. Оооо, направо ги подцепвам в кръцна аванс. Тая малката клатунка си я харесах. Оу! Не бе, взимат на пропадането, бе, брат. Ево, на Twitch. На Twitch взимат, бе. Лавракия. Еми, аре, да, аре, лавракия, да, ама. За сега е кефалия. С резонатор 2 и 3. Не, ма, метнах баш къде трябва. Следът, ама, май ме изучиха. Его, бе. Е, това си го сложи на дъно, брат. И знаеш какъв хубав лаврак ще фанеш. Перфектния размер е. Пак слезнахме на мястото с фрисите. Това ще ми е последния шанс. Ако сега не хвана, няма как. Тръгваме си да нова хвана голяма фриса, за да ви я покажа как скача и как се бори това живот. А ако не успея, има клип в канала, който може да го видите от преди 2 години и да сте на кефите на тая риба, която е супер атлетична и борбена. Помежду другото, ако искате да видите къде ходя, по какви места и така нататък, може да следите в Fish Surfing. Това е едно приложение за риболов, което се изнесаха доста от колегите рибари в него. Има вече и видео сторита, може да отидете и да си го свалите. Има го за Apple и за Android, както и всичките места за платени и неплатени места в България. А и не само. Международно, европейско и се ловят предимно нашенски риби, което е супер яко. Задължително го проверете, ако още не сте във Fish Surfing. Айде, почваме ги. Закачих я. Голяма фриз. Голяма фриз. Закачих я. Първата фриз. Първата голяма фриз. Браво, бе. Тук са хора. Имаме успех. И то много хубава фриз. Вижте колко силна риба. Направо не издържане, да ви я покажа. Black Force лови и фриз. Вижте каква хубава риба, хора. Така ме издранча. Е бати кеф. Страшен кеф. Бързо една снимка за спомен. Удари на канадето. Ох, страшен кеф. Рибата е много дива. Хъба батерията и си тръгвам. Или лайфшот, или нищо. Май по-скоро ще е нищо. Чакам голямото фриса. Правим още 10 мятания. Е, пак удари. Е, там ми удари са. Слезни метни. Е, там са за дървото. Е, приключка, бе. Да, бе, да, бе. Нема материал, цене. GT-та. Седи, бе, цъкна още една и тръгвам. Е, там ме удрят при падането. Удрят, ама не мога ги извадя. Айде, идвам. За съжаление, не успях да хвана фриса. Явно, че сезона им е приключил преди месец. Миналата година ги ловихме май. Сега вече сме юли. И нямаше как да се получат нещата, но се радвам, че все пак успях да хвана дори и две риби. Не с една, имах и почукване, имах и брутални удари на фриси, но за съжаление не можах да реализирам голяма майка. Те вече са се изнесли надолу в морето. До година пак ще дойдем. Тази годишния излет се надявам да ви е харесал. Абонирайте се, защото ще се постарая да направя това лято втори, още по-грандиозен, с още по-големи лавраци, лефери и кой знае още какво. Ай, твичери! Твичери, в twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур, може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием блокното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!